Здравейте, уважаеми зрители! Започва светското предаване на BBT Звезден прах. А ако сериозните теми, политическите интервюта и икономическите въпроси са ви омръзнали, то следващия час и половина е предвиден специално за вас. Без театралничане, без преструвки и без тайни, днес ще говорим с топ-журналиста Маргарита Михнева. От нея ще разберем какви са нейните женски слабости и страхове, какво е за нея вече любовта и на какво се надява за в бъдеще. От дизайнера Невена Николова пък ще научим каква е скрита подправка за изработването на една официална рокля и от какво зависи нейната луксозност. Преди това обаче сме поканили един гост, чиято рап музика бе символ на цяло едно поколение. Песните му и клиповете му се разменяха на пиратски дискове апокрифно, всички припяваха текстовете му, а родителите го ненавиждаха. В първия си албум Прекалено лично едно той проповядва легализиране на марихуаната. Освен това се засягат ежедневните проблеми, с които се сблъсква младото поколение, както и тези за корумпираните ченгета и политиците. След чеметната му кариера на рап звезда следва работа като водещ на сутрешния блок на известна радиостанция и като тон режисьор в различни телевизии и продукции, сред които и така нашумелят напоследък сериал Стъклен дом. За това какво е да си звезда зад кадър ще си говорим днес с Станислав Найденов с Фенс. Здрасти, аз бързам веднага да те поправя, че това с тон режисьорството и с Стъклен дом ти е грешна информация, обаче аз нарочно помолих екипа ти да остави, за да тръгне разговорът. Рили тенка, дете. Добре, кажи сега, кое е тоже. Тоест, режисьор не е тон режисьор? Не, режисьор на пулт е най-точно, ама това няма никакво значение, смисъл, то няма отношение към рап музиката, ако за това ще си говорим днес. Ами, да си говорим за рап музиката, но за тази, която беше в минути, тази, която е днес според мен, не е малко по-различна първо. И второ, наистина, като човек зад кадър, как се чувстваш? Действително си свикнал, тогава ти покоряваше супер... Много ми е добре зад много кадър. Много дискотеките, на клубовете... Мисля, дискотеките и клубовете не сме спирали да ги покоряваме. Едни отварят, други затварят. Въпросът е, че вече ценностната система се измерва, да се изменя. Аз даже не искам да се олицетворявам с днешното разбиране за рапър, защото са и много наркотиците там на момчета. Амфетамини... И това оказваш всякакви... ти при положение, че така някак си проповядваше леките наркотици. Не, защо сега, когато Боб Марли направи песен за амфетамина, тогава може да си променя и аз мнението. Шегувам се, но... С времето осъзнах, че това там с легализирането на марихуаната е било просто една така глупост казана на глас, на висок глас. За мен това в момента, ако ме питаш, ще бъде грешка, но е достатъчно да се декриминализира. Тоест, един човек, който носи в себе си някакво малко количество за лична употреба, не трябва да се третира като един убиец, който съзнателно е отнел човешки живот. Защото имаше моменти преди 10 години, когато двете неща бяха съизмерими като години в затвора, което е абсолютна глупост. Най-малкото, че да кажем, човек на една бутилка алкохол може да направи много по-големи порази, отколкото един напушеняк. Спрял ли си да пушиш трева или продължаваш? Ами, гледам да не прекалявам. В смисъл, умерено. Все пак вече имам пораснал син. Той те първо ще се сблъсква с тези проблеми. И заради това не ми се иска той да си мисли, че аз съм от тия съвременните рапъри, които пеят за... Те не знаят всъщност за какво пеят. Добре, ако сина ти... Ако го хванеш, ще пуши трева. Ме ми се иска някакси, за да ми е по-спокойно, неговата първа да изпуши с мен. Ама много е рано още този момент. Стига, бе. Спокойно. Много е рано. Добре, да ти... Еми така да е. Не е ли по-добре да го направи с мене, където знае, че примерно ще изпушим наистина една хубава трева, отколкото да вземе нещо от улицата, което не е ясно с какво е друсано и са му казали, че просто това е на марихуана. Не съм съгласна. Според мен е тези, ако не пуши по-добре. Трябва да следиш на нивото на детето, за да споделя с теб, отколкото да се правиш на строг родител и то вкъщи, като се прибере да играе един образ, защото аз това го виждам на моменти. Как играе един хубав примерен образ на примерното дете, дето всичко слуша, а като излезе на улицата, иска да е лоши и да е бед гай и... Това става с развитието на всеки един човек. И то още малък. 8, ама вече виждам как го тресе пубертета. Започва се. Добре, дай си поговорим малко и за това, което вършиш в момента. Всъщност ти ме поправи в началото, ми тогава ми кажи сега с какво сега спрашиш? Сега основно се занимавам с музика и то най-вече с участие. Там пея нови парчета, обаче нищо ново не издавам. Сега може би ще изкарам едно ново парче, за сега само в аудио вариант.
Ама то се роди някакси поръчково, аз нямах идея да го правя. Направих го за един сериал, който тръгна, не можахме да се разбереме с момчетата какво точно правиме. И в крайна сметка парчето не влезе в проекта, но мен път ми хареса и казах, че ще си го направя сам. Тоест със Стъклен дом. Клип. За не него ли говориш или за някой друг? И все пак, когато аз дойдох... Няма проблеми за Стъклен дом да направим едно парче, може и да говорим там. Някой гангстър, дилър. Може да го включат в сценария, да. Когато аз дойдох в BBT преди 100 години, се засякохме с теб в коридора. Ти не знам дали си спомниш. Нали, това ще да е било някоя паметна среща. Ами за мен е да, имайки преди че съм от това поколение, което говорих преди малко в анонса. И ми беше много странно, нали, точно това, че направих прехода между моментите, когато взимахме наистина и си разменяхме дисковете с записани на тях твоите клипове и песни. И за неща виждам в телевизията като съвсем нормален човек, даже зад кадър, нали, тип, даже беше част от екипа на това, което правеше при първите броеве на моето предаване. Винаги ми е харесало това и в смисъл да си работя и нещо друго. Обаче в един момент си казах, че може би трябва да си давам цялата енергия в това, в което искам да правя. Защото в другата ситуация ми е много лесно. Знам, че работа, основното ми нещо е нещо друго, на което ми е сигурният доход, примерно. И музиката ми е хобби. Музиката правя наистина това, което вътрешно в себе си чувствам 100% и нямам намерение да се навеждам за каквото и да е, само и само да ми стане по-комерциална музиката. В един момент обаче си казах, че трябва всичката енергия да отива на там, защото когато работиш, да кажем, на заплата, много или малко, голяма част от времето и от енергията е даваш там. Тоест сега с режисьорската работа си спрял в момента, замразил си всичко. Да, спрял съм и радиото приключих преди година и половина за сега. С най-добри чувства се разделихме в Radio Enjoy. В смисъл не е имало някакви интриги и скандали. Вътрешно така, аз няколко пъти съм правил ситуацията, в която не слушам сърцето си, а слушам факторите отстрани, както са наредени, съм допускал грешки и заради това твърдо слушам вътрешното си нагласа, какво ще ми каже. Успяваш ли по този начин така да се справиш с семейния бюджет, така да кажем? Ми успявам. Защо да не успявам? В крайна сметка хората работят на месец за колко пари, примерно двама души. Аз не знам как издържат семейство на две заплати, примерно двама ученика, ако имат. Това е някакъв абсурд. А има ли много участие? Да, съгласна съм с теб. Още повече, че и аз имам семейство, знам за какво става. Ми намират се участие. За сега държавни организации не ни канат, но когато имаш любовта на хората, е хубаво. В смисъл, за мен това е много по-важно, отколкото да ме въртят медиите и да натискам, да съм... Даже когато ми се обадих тук за това гостуване, аз нямам какво много да кажа за себе си, за да дойда да презентирам нещо. Имаш солидно минало, честно казано, което... Говорим за миналото, на мен не ми се струва креативно. В смисъл, какво да седнем и колко... Между другото, парчето, което ще презентирам скоро, се казва точно така, става въпрос за Велика България. Това колко... Ето, значи имаш нещо все пак много, което ситуация да разказваш. Добре, да си поговорим за хип-хопа като цяло. Какво е в момента положението? Но все пак, ако трябва да сме честни, поне моето наблюдение е такова, че като че ли впоследък има някакъв залез, може би? Напротив, на последните месеци има някакво засилване на правене на клипове и парчета, но... Последните месеци е окей, но годините, говорят ти като цяло последните години. Но като пенсионер като мен е продължава да ходи по участие. Смятай колко е зле хип-хопа. В смисъл, че няма по-сериозни млади лъвчета, които да поемат. Тук там има някакви проблясъци, но... А ти ви вземаш ли се? Знам, аз като цяло ги познавам повечето лично. Знам, примерно, на участие как се правят на пастет. Знам, че още направо даже не знаят на кой свят е, докато върви участието. И... Какво имаш предвид? В това не виждам много професионално нещо. А какво имаш предвид това? В смисъл, че се дрогирали, напили или... Не знам сега, не съм бил с тях, ако са дрогирали, ама не изглежда много в час. Пораснал ли си от времето, когато... Ба не, виж, аз като по-млад винаги съм имал ценност на система, която ми е казвала ясно какво мога да правя и какво не мога да правя. Да, може би в началото, като
прохожда като МС и имах повече напрежение, адреналин, когато преди да излезе на сцената в момента. И съм прекалявал малко с алкохола тогава. Така имаше, от тогава се роди едно парче пияните чичковци. Но колкото повече минава времето, толкова повече трябва да владееш вече ситуацията професионално. А примерно тези момчета, за които говорят, те не са от една от две години на сцената. Те са вече много години и трябва само като, ако искаш да си професионалист, трябва само като те бутнат, взимаш микрофона и израпираш нещо. Трябва да вкараш пет големи, за да ти дойде смелостта. Не знам. А контактуваш ли си с новите изпълнители? С новите изпълнители? Да, рап изпълнители. Какво значи контактуваш ли си? Ми дали работите заедно, дали обсъждате някакви неща? Аз не правя някакви нови проекти. Базикам се, че трябва следващия ми албум да се казва Disneyland и да изваде една компилация от 7-8 диса, 10. Но нямам вдъхновението, което имах преди. Много е интересна ситуацията, когато нямаш студио и много искаш да влезеш в студио и си надъхан и пишеш всякакви текстове. И в момента, който след 10 години, примерно, вече имаш студио, можеш всеки един момент, когато ти дойде вдъхновението, да седнеш и да запишеш нещо. А то вече вдъхновението така по-рядко идва. Не, че го няма, но не е като преди. Имаш много отговорност и мислиш за много по-други неща, които са извън музиката. Много, много извън музиката. Ама така както говориш, звучи се едно си изпълнен в момента в някаква творческа дупка. Творческа дупка не е. Тая година трябва да правя турне 10 години в рап музиката. Но това ще случи на есен. Какво да ти кажа? Творческа дупка при положение, че вкъщи имам семейство, две деца и хиляди други проблеми. Не мога да си и мисля както едно време само и единствено за музика. Затова просто времето, което отделяш за музиката е много по-малко. А пък аз самия предпочитам вече да се занимавам с някакви млади таланти, отколкото да развивам себе си. Точно това ще да те попитам за продуцентство, мислиш ли? На мен не ми е интересно, защото нямам какво си доказал на мене. Мене мечтата ми е била да покажа, че има и друг рап, освен тъпия рап на Мишо Шамара, примерно. Мечтата ми е била да влеза в музикалния магазин и да видя албума си нареден между останалите албуми музикални. Имал съм някакви по-скромни мечти, направил съм ги. Мисля за продуцентство, но докато се занимавам и отпред, няма да мога да гледам обективно на това нещо. Затова ще го оставя след като спра да се занимавам с музика, тогава се занимавам активно с продуцентство. Но за сега може да се занимаваме професионално с музика, т.е. да се изкарват пари от това нещо. Мене са ми много смешни хилядите прохождащи MC-та, които постоянно критикуват в нета. Той аз критикувам, аз съм хейтърче. Но това ми звучи много несериозно. В смисъл, пуснал си 20, 30, 50 трака в нета. Но няма едно участие. В смисъл, моето хоби е да правя заварки, така се базикам. Аз ходя с един електрожен, заварявам си насам, натам, снимам си ги тия заварки, пускам си ги в нета, обаче още до сега не ми се обадя един да ми каже, Песня, ти правиш супер яки заварки, ела тук ти платя да ми направиш няколко заварки. Същото нещо и с траковете. Пускат хиляди неща. Няма развитие. За мен е да си пуснеш парчето фри в нета е абсолютно неуважение към тебе самия. Какво очакваш тогава хората да те уважават? Това е някакъв труд, който си положил и при положение, че не е проблем днес да дадеш 5 лева за цигари, да дадеш 5 лева за всякакви други глупости, да се циганиш, да дадеш 5 лева за рап изпълнител, който уважаваш. Нали, говориме, не е задължително, но ценностната система е много променена. Хората винаги са свикнали за такива неща, ивенти да минават тънко, ако може покани нещо, а за най-големи глупости дават пари без да се замислят. В смисъл, бизнеса в България е сбъркан и затова не издавам. За какво да издавам? Да си теглят всички песните от нета, ако ще работим професионално. Имаме зрител на телефона. Ало! Да вече провокирахме някакъв. Добър ден! Значи съвсем случайно попаднах, сменяйки каналите един по един, чух едно изречение. Yeah. На вашия гост, дори не знам кой е, извинявам се. Чудесно. Но ми направи впечатление това за уважението, как един изпълнител не можел да си пусне безплатно в интернет творението, защото това значи, че не уважава себе си. Ами нека се обърне към ФСБ. Не смятам, че ФСБ не се уважават себе си, а пуснаха цял един албум, ФСБ. Пуснаха цял един албум, безплатно в интернет. И в тези времена, в които специално в България има страхотна криза
и хората имат твърде малко пари за хляб, камо ли за култура. Аз мисля, че малко по-малко се уважавайте себе си, а повече уважавайте хората, които искат да ви чуят, но нямат пари да си купят албума ви или нечий друг албум. Благодаря за вниманието. И аз ви благодаря за това обаждане. Само да ви кажа, че мисля, доколкото аз пък знам, албума на ФСБ се прослушва, в интернет само може да го прослушате, след което да си го закупите. Не, вижте, там ситуацията нито да знаем каква, нито може да говорим, със сигурност може да има спонсори, плюс това ФСБ са много голямо име. Аз не говоря за известни изпълнители. Това нещо, при положение, че ти направи примерно 1 милион гледания на сайта, спонсори ще се появят хиляди. Това пак е вид бизнес, той се изкривява, защото времената се изкривяват. Аз имах съвсем друго нещо предвид. Но на вас, госпожо, мога да ви кажа, че като отида в магазина, защото не мога да намажа на децата ми една филия с аплодисменти и с благодарности, че съм много добър изпълнител. Затова, ако искаме това нещо да е професионално, трябва да има пари. Понеже ни напредва времето, искам да те попитам за отношенията с другите рапъри, понеже преди малко спомена Мишо Шамарът, нали според тебе неговият тъп рап и за някой може да е много готин и много. Не бе, всеки има право да слуша, аз познавам. Принципно, хора, какви отношения си в момента? Аз съм чела твоя интервюта преди години, когато си казваш, че искаш да направиш песен с Сито Хазарта. В момента имаш ли такива желания с Абсурд, в какви отношения си? Ето с Мишо Шамара. С изключение на Мишо и там гравитиращите около него мишоци, всичко друго го уважавам като изпълнители, но специално него достатъчно интриги съм ял, така че да знам, че не искам да имам допирни точки с нещата, които прави. Даже въобще не искам да го коментирам. За мен той създава даже лош имидж на българския рап в момента на световната сцена. Направил песен с Тоа, направил песен с Соня. Окей, ева да е жив и здрав, да направи песен с още хиляди, десетки. Аз нямам отношение. Аз нямам дори намерение да превзема американския пазар, който примерно може би има той. За мен американския рап е на съвсем друга основа. Ние, ако искаме да сме актуални в България, българския рап трябва да е пречупен тук през българското мислене, българския менталитет. Не можеш да отидеш в Америка, да стоиш там известно време, да се превъзбудиш от това, че си там и да дойдеш и да кажеш: е, селяни, вие не знаете въобще за какъв рап става въпрос. Вие много нищо не разбирате. Още един зрител ме. Ало, здравейте! Добър ден! Добър ден! Искам да отправя един въпрос към господин Найденов. Да. Кажете. Според него, на къде върви хип-хоп индустрията в България и каква е надеждата тук в България малото общество така да получи една адекватна... Ще ви отговоря само ако се представите. Тодор Живков се казва. Тодор Живков. Добре, господин Живков, затворете телефона и слушайте отговор. Не знам, аз не искам да този въпрос така отправен, едва ли не търпи някаква критика към мен, че аз не правя нищо за българската хип-хоп сцена. Има изпълнители много, има птички много, една птичка Пролет не прави. Аз ви казах, за мен стимулите правенето на рап не са кой знае какви. В България няма бизнес, в България ако искаш да правиш пари сериозни с музика, може би трябва да се занимаваш с поп-фолк. Нататък върват нещата. Аз предпочитам да си гравитирам така по-встрани от целия шоу-бизнес в една златна за мене среда. А това докъде ще стигне хип-хоп музиката, има много изпълнители. Добре, чакайте. Още един зрител имаме ли, колеги, или? Може. Добре, да си продължа да си задам моите си въпроси. Кажи ми за спонсорите. Намират ли се спонсори за тази музика? Аз много не търся. Когато има спонсори, винаги има хиляди оговорки. Ама тук това трябва да е така, тук това трябва да е така, тук това не може да го кажете така. Сега, има и спонсори, и спонсори. Има спонсори, на които не може да се откаже. Но като цяло гледам да си правя нещата такива, които ми идват отвътре. Това ти го казах. И публиката това го усеща, за което си много благодарен. Ало, здравейте! Здравейте! Обаждам се от Търговище. Да, искам да кажа, че това, което
говори за рапа е просто самата истина и не знам дали някой друг може да го каже, както може да го каже той. А вие почитателка ли сте му? Еми, явно съм почитателка, щом го казвам така. И смятам, че наистина... Кой клас? Не съм клас, студентка съм. Няма значение. Аз се занимавам с музика, само че в друга област. Но по принцип, не знам, мисля, че трябва да се направи просто нещо за... Когато искаш да получиш нещо, трябва да си платиш за него. Това е така и лошото е, че в България никой не го разбира. Благодаря ви за това включване. Много черно гледа. Ами... Като цяло обаче, мисля, че наистина хората се, някакси са обезверени от всичко политическо, економическо случващо се около тях. Да си го изкарват на изпълнителите. Не си го изкарват, но като че ли се уповават, може би в последно време единствено на хората, които занимават с култура, нали, музиката е култура. Това е много отговорност да кажеш, че се занимаваш с култура. Защото това значи модел на подражание, значи... малко или много да влияеш. Ами ти много си влиява. Си бил доста време модел за подражание. Вече ти споменах, нали, преди началото на предаването, как съм се обличала аз тогава. Да, ще се повтаряме. То възпитанието не идва от изпълнителите, идва от къщи първите 7 години. След това вече го пускаш да слуша, каквито искаш изпълнители. Имаме зрител. Ти той изпълнител. Ало! Добър ден. Да, здравейте. Ами искам да ви кажа, че господин Айденов, когато слушам вече 5 минути, просто много ми допада като човек и смятам, че е доста интелигентен и много добре прави, където си иска всеки труд да се заплаща, защото всъщност това си му е неговата професия. Uh-huh. И предполагам, че може би и семейство се храни по този начин. И освен това, в България в момента положението е такова, че трябва да се оцелява по някакъв начин. Да, благодаря ви. Имате ли въпрос към Спенс? Дано България има още такива приятни хора, които да идват при вас да гостуват. Благодаря ви. Желаем всичко хубаво, стай в работа. И аз благодаря, успехи на вас. Благодаря за това включване. Някой имаш... ще каже, това са от подставените зрители. По един. имаш ли нещо, някакво послание, с което искаш хората да запомнят? Ами... Не. Даже тук в едно от последните си парчета го казах накрая. За мен неща легенди, синове и внуци. Това е с което да те запомнят. Ти наистина много си променил. Реклами и ще продължим.